Вече седма година заедно в час търси нови хора за образователната система, които да се превърнат в вдъхновяващи учители. Близо 4000 желаящи са заявили интерес през този сезон за подбор като повече от 1000 само за последния месец. Успешните кандидати ще работят в продължение на две години с ученици от уязвими общности в цялата страна в училища партньори на организацията от следните региони. Велико Търново, Враца, Ловеч, Монтана, Пазарджик, Перник, Плевен, Пловдив, Разград, Сливен, София град, София област и Стара Загора. За кандидатстване не е нужен опит като пре или предварително придобита професионална квалификация учител. Необходимо е завършена бакалавърска степен и нагласа, че всяко дете заслужава равен достъп до качествено образование. Като част от програмата, удобрените кандидати ще могат да допринесат за положителна промяна в образователния процес, докато развиват и усъвършенстват собствените си умения. Преди началото на учебната година, всеки участник преминава през интензивно лятно обучение, което го подготвя за позицията. Ако успешните кандидати не притежават професионална квалификация, учител заедно с част помага и за придобиването на така в партньорство с акредитирани университети в рамките на програмата. По време на двете години преподаване в рамките на програмата участниците ще получават месечен финансов стимул в размер на 500 лева от заедно в час, като допълнение към заплатата от училище. Кандидатури за участие в програмата се приемат до 1 май 2017 година на сайта на организацията.